Здравейте, потребители на VBlox 7. Аз съм Fox Racing и започвам една нова поредица от клипове. Тук промених само режима на играта, за да си направя един бонус чест. Имам право само на железен меч, кирка, брадва, лопата, говежда пържола и армор. И с това трябва да оцелея, докато първо намеря всяка една руда. Второ, да запиша клип с някой по-известен така. И третото, не знам какво ще е. И сега мисля да започна да оцелявам. Първо ще си набавя малко дърво. И мисля да сложа армора. Няма да играя, освен ако не снимам. И да. Всъщност вижте сега самостоятелен епизод 1 на... Когато пусна клипа на оцеляването, ще правя копия, ще го пресъздавам. И ще пише ново име. Например, но сега снимам епизод 1, но това пише епизод 1. Ако снимам епизод 2, ще го преименувам на епизод 2. Няма да правя копия, но ще го преименувам. Нямам право да си читвам, аз нямам too many items. И така. Сега мисля да си направя една маса. Работна маса. Извинете, че ми е на български Майнкрафта. Така ми е по-удобно, иначе знам всички неща на английски. Ама сега ако трябва да се направя? Сега трябва да се направя къща, да. Но мисля да се махна от тази тъпа гора. Мисля да отида на една планина и там. Ако са ми интересни клиповете, абонирайте се за мен, ще направя още много клипове, ще кача. Да, и третото, което си намислих, да кача колко клипа не знам. 10 клипа, най-малко 10. Ако ви харесат клиповете, както казах, коментирайте, харесвайте, споделяйте, правете каквото искате. Мисля... Всъщност да ви кажа, тая храна е много. Мисля да я разделя на две. И тая половина да е за мен, а тази... Всъщност не. Ще я хвърля. О, крави! Ще им взема кожата, ела тук Гледах много от клиповете на Venom 961. Той прави наистина много хубави клипове. Даже на мене ми харесаха много. И един клип, колкото пъти да му го гледам, си ми е интересен. Готини са неговите клипове. Спарко също има много хубави клипове. Другите не ги познавам, неговите приятели там. Честно казвам, не ги познавам. Това за какво го изкопах сега, много съм зле. Ето тук мисля да ми е къщата. Ще обградя с дирт. Даже вече си намислих с кой да направя следващия клип. Ама не съм сигурен дали ще е следващия. Може и третия клип да е с някой друг. Сега мисля да се направя... много съм зле аз. Нормално. Това трябва да е така. Добре. Гладен съм. Аре, няма ли фиданки? Мисля, че взех... Да, една.
Там има още една. Дано този клип да ни лагва. Всъщност да ви кажа, до сега направих един клип и ме лагваше адски много Майнкрафта. Сега си стиглих и тази програмата Bandicam или нещо такова беше. С нея снимам идеално, все едно перфектно, много добра програма. И мисля само с нея да снимам. Дано качеството горе-долу да е добро. Да, това е. Опа, свърши. Малко те. Всъщност не знам за кого правя това с Dirt. Сериозно ви казвам, че не знам. Ето да изглежда по-хубаво тази планина. 24. Перфектно е. Ако го гледам чак толкова много. Още едно нагоре трябва обаче. Не ма кефи тук мястото. Мисля да го изкопая надолу. Да си намеря малко камъни. Да. Аре стига бе, къде. Ето ги камъните. Мисля това тук да ми е мината. Обаче този вход от там нещо не ме харесва. Защо направих толкова голямо сега? Да, сетих се. Тази стена въобще не трябваше да я правя тук. Защото ще е от дърво. Да ви кажа... Някои мои приятели ми викат, че строя много хубаво, но според мен да знам, не строя хубаво. Не знам, това си вече... не знам даже как да го кажа. Да. Така, това ще го копая сега тук. Не така едно. Не едно. Две. Те. Брадвата да ми е тук да ми е по-удобно. И тази тъпа лопата се чупи. Става тъмно. Трябва да се направя торчове, обаче трябва да се взема и малко камък. 1, 2, 3, 4, 5. Добре. Така е добре. Идеално даже. Сега да сложа масата. И тук ще я сложа, да може да има под дърво. Сега да се направя. Тия 5 камъка няма да ми стигнат. Голям съм идиот. Знам. Се го признавам. И тук е идеално място за мина. Ама след малко ще стане много тъмно. Не съм свикнал да играя, да ви кажа, на яркост потискащо. Но трябва. Защото иначе даже няма да ми трябва торч. Аз ако искам имам лампа, имам X-Ray. Но няма да го използвам. Както казах, когато играя, ще снимам. Няма да играя докато не снимам. Това е дъбова дървесина. Добре, чай сега. За начало това ще ми е къща, после ще я оправя, разбира се, с дърво. Това ми е просто за първата вечер. Иначе отвътре ще стане горе-долу добре. После ще го големя, разбира се. И така. Сега мисля едно таванче обаче да направя. Не, ако направих. Да, всъщност точно така.